Тупага! Да, госпожо. Утре е Дивали и утре няма да работят много магазини, затова отиди да купиш продуктите, които ти казах. Добре, госпожо, ако имате някакви други разпореждания, обадете се на Идри сега. Намасте. Намасте. Ох, от това кафе, как ми мирише устата на война. Добре, че имам дъвки в чантата. Гопи, чакай! Ай! Какво, мамо? Имаш? Татото ми каже. Какво? Не, шегувам се, отивам на лекции. Утре еди, нали, трябва да направиш партито. Кажи на Анупа, аз съм заета. Тя не става за нищо, тя не може да роди едно дете. Не виждаш ли голямите й ръце? Приличат на мъжки ръце. Тя сигурно за това не може да роди дете. Мамо, тя е на вратата и чу всичко. Фак! Не стой много в тяхната къща, защото се очаква, че има вътре вещици. Добре, мамо, ще върна, просто ще учим, няма какво да правим друго. Ох, тези хора, станете как миришат на кисело зеле. Както говори, си държах устата запушена. Ох, как ме заболя минджата! Тупага! Майко, Тупага още не се е върнал от пазара. Кажи на мен, мога ли да ти помогна с нещо? Фак! Както и да е. Моя Анупа, може ли да нахраниш немската овчарка? Мамо, ние нямаме немска овчарка. Да, майко. Време е да задейства плана ми, с което да разделя Анупа и Джертиш.